Представете си свят, в който континенти се раждат и умират, където огромни земни масиви, пълни с живот и мистерии, бавно изчезват под безмилостните вълни на океаните. От дълбините на времето, Земята пази спомени за континенти, които някога са били покрити с зелени гори, високи планини и течащи реки, а днес лежат под километри солена вода, забравени от повърхността. Това не е просто фантазия. Това е геологичната реалност на нашата планета. Върху картата на Земята винаги е имало движение. Континенти се сблъскват, разкъсват се и потъват в мантията. Следвайки пулса на геологичното време, което трае милиони години. Но за тези сухи научни факти се крият легенди, които ни карат да се замислим истории за изчезнали цивилизации Потънали градове и народи, чието имена днес звучат като далечен спомен от миналото. Атлантида, Лемурия, Хиперборея тези имена са се превърнали в символи на изгубеното. Някои от тези земи наистина са съществували, потвърдени от сейсмични вълни, проби от морското дъно и сателитни данни. Други са родени от човешкото въображение, но всички те споделят една обща нишка. Нашата вечна нужда да си спомняме за изгубените светове, да търсим отговори в дълбините и да се учим от грешките на миналото. Докато океаните продължават да се покачват днес, тези истории ни напомнят колко крехък е нашият свят. Готови ли сте да се впуснем в това епично пътешествие? В далечните води на Тихия океан. Около островите на Нова Зеландия се крие една от най-големите геологични тайни на съвременността Зеландия осмият континент на Земята. Официално признат от геолозите, този огромен подводен свят се простира на близо 5 милиона квадратни километра, което е колкото половината от Австралия или 6 пъти по-голямо от Мадагаскар. Зеландия не е просто океанско плато. Това място притежава всички характеристики на континент тънка континентална кора, разнообразна геология с вулкани и седиментни басейни и дори уникална флора и фауна които са еволюирали в изолация. Преди около 100 милиона години Зеландия се отделя от Антарктида, а след това и от Австралия. Въпросът е защо този континент потъва. Учените установиха, че потъването се дължи на изтъняване на континенталната кора и тектонични движения. Ето защо по-голямата част на Зеландия се спуска под водата, оставяйки само 7% на повърхността. Островите Нова Зеландия, Нова Каледония и няколко други върхове. Учените са картографирали Зеландия напълно, разкривайки вулканични полета и басейни, пълни с фусили от древни гори. Този континент е бил истински рай, с буйни гори, разнообразна фауна, включително гигантски птици и влечуги, които днес са запазени само в Нова Зеландия. Днес, докато изследваме морското дъно, откриваме, че Зеландия все още пази ключове към еволюцията на живота на Земята. Под плитките води на Южно-Китайско море и около архипелазите на Индонезия и Малайзия лежат останките от Сундландия, огромна тропическа земя, която някога е свързвала континентална Азия с островите. По време на последният ледников максимум, преди около 2,5 милиона години, Сундландия е била експонирана като огромен шелф, обхващащ Малайзия, Индонезия и Филипините, с площ колкото Европа. Тази земя е била рай от тропически гори, реки и богата биоразнообразност, където са живели предците на съвременните азиатски народи. Преди около 12 000 години, стопенето на ледовете, морето залива огромни територии, превръщайки ги в хиляди острови и архипелази. Учените вярват, че тези наводнения са вдъхновили легендите за големия потоп в азиатските култури подобни на библейския Ной. В сърцето на Северно море, между днешна Англия и континентална Европа, някога е процъфтявала земя, известна като Догърленд, европейският Атлантис. Тази обширна равнина, голяма колкото една четвърт от Европа, е била свързана с Великобритания през ледниковата епоха. С реки, езера и гори, Обитавани от мамути, носорози и ранни хора. Преди около 8000 години огромно цунами, предизвикано от срутването на норвежкия шелф сторега, комбинирано с покачващото се морско равнище след топенето на ледовете, е погълнало до Рибари и днес изваждат от дъното кости на мамути, каменни оръдия и дори човешки останки датирани от преди 10 000 години. Тази земя е била ловен рай за мезолитните ловци-събирачи с население от хиляди хора, които са строили селища и са мигрирали през нея. Археологическите находки показват, че Догърленд е бил мост между Британия и континента и загубата му е променила европейската история, изолирайки островите. Между Сибир и Аляска, в студените води на Беринговия проток, някога е съществувал сухопътен мост, известен като Берингия. Този огромен мост, широк над 1600 км, се е появявал по време на ледниковите епохи, когато морското равнище е спадало с 120 метра, позволявайки миграцията на хора, животни и растения от Азия в Америка. Берингия е била тундра с треви и храсти, обитавана от мамути, бизони и ранни хора преди 30 000 години. Когато ледниците се стопяват преди 10 000 години, морето поглъща огромни територии, но без нея човечеството вероятно никога не би достигнало новия свят. Генетични изследвания показват, че първите американци са живели в Берингия хиляди години, адаптирайки се към студа преди да мигрират на юг. Този мост е бил ключът към заселването на Америките, като днес подводните останки разкриват фусили от мегафауна. През 2013 година учените откриха древни циркони, датирани на 3 милиарда години, под вулканичните скали на остров Маврици. Тези минерали не принадлежат на младите океански скали в региона, те са останки от континентална кора. Така е идентифициран микроконтинентът Маурития, разположен между Индия и Мадагаскар, който потъва преди около 85 милиона години. Маурития е била част от суперконтинента Родиния и фрагментите й са се разпръснали с разделянето на Гондвана. Тя е била голяма колкото четвърт от Мадагаскар, с вулкани и гори, като днес останките й са по тонове лава. Това откритие променя разбирането ни за тектониката. Дълбоко в южната част на Индийския океан лежи Кергеленското плато колосална подводна маса по-голяма от Западна Европа. Геолозите смятат, че някога това е бил континентален остров с гори и живот но преди около 20 милиона години бавно е потънал поради вулканична дейност и тектонични движения. Днес само върховете му, островите Кергелен, стърчат над повърхността, обвити в магла лед. Платото е образувано от огромни лавови потоци преди 130 милиона години и е ключ към формирането на континентите. Източно от Мадагаскар се намира подводна платформа, Известна като Адулия или свързана с Адуатол в Малдивите. Някои геолози я смятат за остатък от древна континентална земя, потънала при разпадането на Гундвана. Тя е свързана с теориите за Лемурия, но е реална подводна структура с вулканични скали. Адуатол е създаден от вулкани и корали и е дом на уникални екосистеми, макар и да не е точно потънал континент. Най-известната изгубена земя в човешката история е Атлантида. Спомената за пръв път от Платон в диалозите Тимей и Крити, тя е описана като могъща морска цивилизация, потънала в един ден и една нощ. Съвременната наука разглежда множество възможни обяснения. Катастрофата на остров Санторини, изригването на вулкана Тера или потъването на части от континенталния шел в Атлантика. Въпреки липсата на категорични доказателства, Атлантида остава символ на човешката гордост и гибелта на цивилизациите. Геологията показва, че няма голям потънал континент в Атлантика, но минойската цивилизация на Санторини може да е вдъхновила този мит. В средата на 19 век Британският зоолог Филип Свайтер предположил съществуването на Лемурия земя, която е свързвала Индия и Мадагаскар, за да обясни разпространението на Лемурите. По-късно идеята е възприета от теософите, особено от Елена Блавацка, която описва Лемурия като древен дом на изчезнала духовна цивилизация. Американският полковник Джеймс Черчърт развива подобна концепция, но в Тихия океан континентът му, който според него е потънал преди 12 000 години. Макар тези теории да нямат научна основа, те остават трайна част от културната митология на човечеството. Лемурия е започнала като зоологическа хипотеза, но се е превърнала в окултна легенда. Древните гърци вярвали, че далеч на север, отвъд студените ветрове на Борея, Съществува страна на щастие и светлина – Хиперборея. Нейните жители били чисти и дълголетни и живеели в хармония с природата. Днес се смята, че този мид може да е вдъхновен от реални наблюдения. Може би спомени за по-топъл климат в арктическите региони в далечното минало. Хиперборея е свързана с култа към Аполон и е била идеализирана като утопия. Още през 4 век преди Христа гръцкият мореплавател Пифей разказва за далечна земя на север, която нарича Туле краят на света. Римляните, викингите и по-късно германските митове я превръщат в символ на крайната граница между познатото и неизвестното. Туле е идентифицирана с Исландия или Норвегия и е била описвана като земя на огън и лед. В южните легенди на Индия се говори за Комари Кандам, древен континент, който е потънал под водите на Индийския океан. Според тамилската традиция, това е прародината на великата тамилска култура, изгубена при катастрофални потопи. Макар да няма геоложки доказателства, този мит поддържа жива идеята за древна южна цивилизация, предшестваща Египет и Шумер. Той е свързан с Сангам литературата от 3 век преди Христа. От пепелта на изчезналите земи се ражда нашата собствена история. Континентите, които някога са били дом на древни гори и цивилизации, не са просто изгубени, те са вплетени в костите на планетата, в минералите на океанското дъно и в самия въздух, който дишаме. Земята помни всичко. Всяко изригване. Всеки потоп, всяка разцепена континентална плоча, които са част от един и същи вечен ритъм, ритъмът на сътворението и разрушението. И докато ледените шапки отново се топят и океаните бавно надигат гласа си, ние осъзнаваме нещо просто и величествено че нито един континент не е завинаги, но духът на Земята никога не потъва. Може би някой ден, след милиони години, Други същества ще открият под бъдещите морета следите на нашите градове и ще изследват отломките от нашите мечти. И тогава ние ще бъдем техните атлантиди, техните изгубени светове, а нашият глас ще звучи като ехото на самата планета, която никога не спира да диша, никога не спира да сънува, защото Земята не забравя. Тя просто пренаписва историята си. Пласт по пласт, епоха след епоха докато небето отново се роди от морето. Ако тази история ви хареса, ви препоръчваме да изгледате епизода за Защо златото на Троя се пази в Русия. Ще ви помолим да харесате видеото, както и да споделите вашето мнение в коментарите. Благодарим ви! Ще се видим в следващия епизод.